Сега при мен в студиото е Кадринка Кадринова. Добър ден. Добър ден. Добре дошли, госпожо Кадринова. Благодаря за поканата. Наша колежка, която работи в сайта Барикада и сайта на Съюза на българските журналисти. Една дама, която е привлечена от така загадъчния свят от другата почти страна на океана. Имам предвид Азия, Латинска Америка. Благодаря ви още веднъж, но аз ви поканих, защото на днешния ден през 1928 година е роден Ернесто Че Гевара. Един легендарен герой за Латинска Америка. Вие, доколкото знам, също така можете да ни кажете някои интересни неща за него. За Че Гевара винаги може да се говори много. Аз, разбира се, имам щастието да се познавам с две от неговите дъщери, които така са гостували в България, Алейда и Селия. Алейда Гевара е доста известна вече у нас, защото тя няколко пъти е идвала в България. Аз ги познавам още от първото им пътуване, 85-та година, когато бяхме млади и хубави. Мисля, че сме пускали отказ от ваша среща с тях преди време. Но Алейда беше тук за последно 2017 година, когато България беше домакин на една европейска среща за солидарност с Куба. И също така искам да кажа, тъй като Че Гевара наистина е човек, който е символ на кубинската революция, въпреки че той е аржентинец, както всички знаем. Но той е човек на света. Знаем, че Сартър още го е нарекал най-доброто, най-компактното, най-пълноценното човешко създание, защото той наистина е човек не само революционер, но и хуманист. Освен това е писал и стихове прекрасни. Но не само това, все по-често виждам младежи, които носят неговия лик на фланелки. Мисля, че винаги са носили тези тениски още от след неговата гибел 67-ма година. След това, знаете, идва 68-ма година, младежкото революционно движение в цял свят. Там идва в резултат на неговия революционен дух, защото той можеше да си стои в Куба. Точно така. Това е човек, който е много близък с нашия Левски в това отношение. Знаем, да организира спасяването на боливийците. Знаем идеите на Левски за това, че като освободи България, ще отиде да сражава за свободата на други народи. Общо дето същото реализира в живота си Че Гевара. Понеже го виждаме на снимката и човек с високо образование. Да, точно така. Той е завършил медицина. Съвсем буквално тези дни във Фейсбук се завъртя и неговата диплома по медицина, защото, разбира се, много врагове на Че Гевара и на кубинската революция много дълго спекулираха, че той само е учил медицина, сега е дипломирал. Не, има диплома и така. Това са част от тези интриги и черен пиар, който много често се вихри около Куба и идеите на кубинската революция. Няколко пъти споменавате Куба. Да, искам наскоро имаше един протест тук пред кубинското посолство. Казвам тук, защото той е близко до нашата телевизия. За отмяна на блокадата. Аз се учудих, че тя още продължава тази блокада. Точно пред паметника на Хосе Марти, който се намира съвсем близо наистина до вашата редакция и до кубинското посолство, се събрахме в събота на 12 юни, приятели на Куба, българи и кубинци, за да надигнем глас в този ден, световен ден за отмяна на антикубинското блокада на САЩ. Тя общо взето е въведена наистина преди над 60 години вече и това е една от най-геноцидните мерки, която се прилага спрямо цял един народ, особено сега в условията на тази пандемия, на която всички сме, така, от която всички страдаме. Кубинският народ страда многократно повече, защото тези мерки, които са наложени, санкционни, нови и допълнителни по времето на мандата на Доналд Тръмп, реално задушава тази страна, не им дава възможност да внасят медицинска техника и друго оборудване, санитарно оборудване, дори когато има дарения, както имаше един самолет, изпратен от един китайски бизнесмен миналата година, той беше спрян от американските власти, защото има санкционна политика. Това е просто зловещо. Всяка година Куба внася в Общото събрание на ООН една резолюция за отмяна на блокадата от 193 страни членки на ООН. Последно, 2019, когато беше последното гласуване, гласуват 187 за отмяна на тази блокада. Въпреки всичко, тя продължава. И наистина нашите усилия трябва да продължат на всички хуманно настроени хора по света. Тези факти точно по времето на срещата на върха на G7, която се провежда тези дни. Малко преди очакваната с огромен интерес среща Байден-Путин. Байден беше човек от екипа на вице-президент, както знаете, по времето на Барак Обама, който беше американският президент, който размрази отношенията с Куба. 2016 година беше на посещение в Куба.
сключиха се много важни споразумения и имаше смекчаване на, така, на много от мерките. И всички се надяха, че Байден като човек на този екип, като дойде на власт, също ще направи нещо, поне ще отмени мерките на Тръмп, но той нищо не е направил до този момент. Така че всички тези срещи, които се провеждат с него, аз смятам, че европейските лидери, ако наистина действително им е скъпа хуманизма, скъпа им е грижата за човешките права, те са тези, които трябва сега да настоят пред Байден, той колкото се може по-бързо да отмени блокадата на Куба. И въобще да видим всякакви какво ще страни, стане, които са в момента обект на санкции, това е изключително деструктивна политика. Когато налагаш санкции на някаква държава, от това страдат преди всичко народите. Аз съм убедена, че санкциите спрямо която и да е държава по света е една деструктивна политика, която не помага на международното разбирателство. И тя трябва да бъде премахната. Ние много ще говорим, ще се връщаме към тези теми. Аз ви благодаря, че така ни дадохте допълнителна информация и за Че Гевара и за Куба. Ще направим и отделни предавания, но аз ви поканих, защото вие написахте една интересна книга «Магията на Виетнам». Обаче искам да кажа на нашите зрители нещо. Вие сте ми написали в началото на Николай с пожелание също да опознае Виетнам и на живо. Да, аз съм бил там. Кога? Много интересно. Преди много години, около 90-та година, бяхме в Сайгон, в Хошимин, Халонг, Вунг Тао. Чудесно. Да, навсякъде обиколихме. Но трябва да отидете сега, да. Защото 90-та година това е един друг Виетнам. Искам сега да ви кажа, ще че откриете да, невъобразима страна. И джунглите страна. Видяхме и всичко, и океана, да. Топлия полъх, и приливите, и отливите. Така че имам спомени от Виетнам. Винаги ми се е искало. Аз нямам така огромно желание лично аз да посещавам световни дестинации. Но това е хубаво, когато бях в БНТ. Винаги исках да ходя на места, които трудно човек може да посети през живота си, защото Европа, Америка, знаете. Та, няколко думи сега за тази магия, наречена Виетнам, защото Виетнам, нали, аз знам, че все пак на вода, град на вода нещо. Такова беше. Това е Ханой, да. Ханой, да. По принцип, Виетнам за мен също е една много, много обичана страна. Нека не забравяме, че там имаме и невероятно българско лоби. 30 000 български възпитаници. И това е страната, разбира се, на времето България обучавала младежи от много страни по света, включително и в моята любима Латинска Америка, но това е страната, чието български възпитаници са достигнали най-високи позиции. Ние във Виетнам имахме наша вице-президентка, наш първи вице-премьер, наш председател на Народното събрание, тяхното. Имам предвид, като казвам, наши възпитаници, хора, които са учили у нас и които са изключително добре настроени към България. Ние трябва просто да си даваме сметка, че гръбнака на интелектуалния и на политическия елит на Виетнам е изграден от много български възпитаници и това е наистина едно изключително предимство. Обаче, за България. Обаче поддържаме ли връзки? Държавата поддържа ли проблемът връзки? Проблемът е това, че тези хора вече устаряват. Това беше преди много време, когато те са учили тук. И вече много от тях са... Да, имаше и много работници, разбира се, но аз говоря и за тези, които са учили, които действително така са постигнали едни много високи позиции в виетнамското общество. Ние ги изпуснахме малко. Тези хора вече се пенсионират. Там има строга граница. Нали? След като човек навърши пенсионна възраст, той наистина се пенсионира, идват следващите поколения там. Държавата се развива изключително динамично. След 1986 година, когато е приета така наречената, тук виждате разрушенията в Хюе, след бомбардировките 1968 година. Колеги, да задържате и малко снимките, за да може госпожа Кадринова да ни обяснява за какво става въпрос. Да, ето тук това е разрушението от 1968 година. Сега е възстановено, може би предишната снимка може да се види как сега изглежда. Това е следващата, но няма значение. Зрителя ще се ориентира. Да, ето това е възстановения вход към крепостта в Хюе. Това е така дворец и крепост, които са обявени за традиционния транспорт, велосипеди и колелета. И мотоциклети. Да. А сега вече, разбира се, е пълно и с модерни коли, автомобили. Но си остава да кажа, вечната виетнамска шапка. Да. Цитаделата в град Хюе, която виждаме, е обявена за паметник на подзакрилата на ЮНЕСКО. Има много такива паметници в Виетнам. Исках обаче да обърна внимание за темповете на развитие в Виетнам, които се така много рязко скачат след въвеждането на така наречената политика Дой Мой или обновление в превод, която е приета 1986 година. И от тогава фактически Виетнам започва един постоянен растеж, като бележи по 7-8% растеж годишно.
Искам да отбележа също така, че действително Виетнам в момента е най-динамично развиващата се икономика в Югоизточна Азия. С изключителен интерес от страна на чужди инвеститори, с прекрасни отношения вече и с САЩ, въпреки че знаем там войната какви жестоки последствия остави. Ето видяхме току-що последствията от бомбардировките. Може би може да се раздвижат малко снимките, за да видим и нещо повече от Виетнам. Тъй като това са само историческите колеги, да, части, а пък има и много интересен съвременен лик Виетнам. Това е също крепостта в Хюе. Така, исках да отбележа още нещо. Това тази книга, е също част от... Това е 68-ма година, штурмуването на същата тази крепост. Исках да отбележа още нещо. Моята книга фактически е посветена на няколко годишни ни и така най-важната, която ме стимулира да я напиша, беше 70 годишнината от установяване на дипломатически отношения между България и Виетнам. Те се навършиха миналата година, 2020. Да. И всъщност книгата е така с датата 2020. Тя действително беше написана миналата година. И тогава така беше издадена, малко заради пандемията и заради други организационни проблеми с печатници и така нататък, едва сега е отпечатана, но книгата е посветена на преди всичко на тази 70 годишнина, а има още няколко юбилея, които отпразнува Виетнам. Миналата година имаше и 75 години от обявяването на независимостта на Виетнам на 2 септември 1945 година от бащата на виетнамската независимост Хо Ши Мин. Хо Ши Мин, който е идвал и в България. Неговото посещение 1957 година е изключително така белязало, изключителен етап в нашите двустранни отношения. За него съм писала също в книгата. Има Виетнамското посолство в България, издало специална книга за това посещение, събирайки много интересни спомени на българи, които са го посрещали на времето. И всъщност миналата година се навършиха 130 години от рождението и на самия Хо Ши Мин. Също така имахме 45 години от победата на Виетнам в тази жестока виетнамска война, продължила толкова много години. Виетнамският народ е най-дълго воювалия през 20 век народ за своята независимост. Кому е трябвало? Ние всички знаем какво се случва. След 45-та година, когато Виетнам обявява независимост, следва след това войната с френския колониализъм, който преживява най-тежкото си поражение точно в Виетнам. Голямата битка в Диен Биен Фу, 54-та година. Аз бях там, в Диен Биен Фу, през 2014-та година, когато се честваше 60 годишнината на битката. Аз пък бях в музея на американските престъпления в Сайгон. Да, има и такъв, за съжаление. И действително престъпленията са били жестоки. За съжаление има много дечица, които все още се раждат с малформации в тези селски райони, напалма, които са отрови, не само Напалма е изгарял горите, но и другият Agent Orange, тази отрова, която фактически е карала да окапят листата на джунглите, за да могат да виждат къде точно минават партизаните и да ги стрелят. Да, но тази отрова е поела вече от почви, от води и за съжаление все още има дечица, които се раждат. Ние трябва много да внимаваме с какво унищожаваме плевели и т.н. Човечеството трябва много да пази природата си и нашата планета Земя, нашия общ дом. Исках, споменавайки мимоходом за това пътуване 2014, аз всъщност трябва да отбележа, че съм била 5 пъти във Виетнам. 2006, 2009, 2010, 2014 и 2017. И във всеки един следващ етап, всяко едно следващо мое гостуване, разбира се, опознавах различни части на Виетнам. Тук виждаме също доста дълго се задържа този кадър да обясна. Това е така наречената императорска трапеза, която често се сервира, императорски така госби се сервират в Хюе, където туристите посещават тези забележителности, тъй като кралската династия. Това не е рисунка, това е произведение на изкуството. Да. Би трябвало да се яде, обаче всичко е направено толкова красиво, с такова чувство за красота. Въобще виетнамците имат изключително чувство към красивото и се стремят всичко да бъде много красиво, което правят. Искам да отбележа следното. Обикаляйки изцял Виетнам, ето в Хюе фактически още в първото си пътуване го посетих. Ето това е група български туроператори, заедно с които бях тогава. Както виждате, крайния в ляво, един приятел виетнамец, за съжаление той си отиде вече, приятеля Зуан, който организира тогава това пътуване. Другите са българи, нали, български туроператори. Бяха ни облекли вече тогава като императорска свита. Ама и вие да дойдохте сега с... Аз съм облечена в момента с виетнамска рокля, която ми беше подарена от български възпитаници, виетнамци, при пътуването ми 2014 година и съм изключително признателна, тъй като наистина тази куприна е рисувана ръчно и е направена много красиво. Сега се извинявам, че малко съм я изпълнила прекалено, тъй като, какво да се както прави? Знаем, COVID-а ни държа много затворени през зимата и нямахме много движение. Госпожо Кадринова, това е от добър живот. Това е от обездвижването. Но се надявам за следващото
следващото ми пътуване във Виетнам да вляза във форма. Така, виждаме тук един от мавзолеите в Хюе също. Това са императорските мавзолеи, които са изключително интересни. Твърди се, че във всеки един от тях има и много съкровища, но всеки маняр, който се опита да влезе и да пипне нещо, което не му се полага, го сполетява нещастие. Така че там има една такава прокоба и много-много не смеят такива неща да правят. Поначало виетнамците имат, тъй като те са будисти, нали, не само, има и, разбира се, и други вярвания, има католици, има протестанти, има мюсюлмани, но преобладаващо са будисти. Дори тези, които така не са активно практикуващи будизма, който не е само религия, то е учение, да. то е отношение към живота, много така стриктно спазват някои негови етични норми. Например, има страхотна почет към предците, също така към учителите. И тук искам да отбележа огромното уважение и обич на виетнамците към българските им учители. Преди няколко години наши възпитаници организираха пътуване на ректори на български висши учебни заведения, в които са учили виетнамци на времето, и им направиха едно прекрасно пътуване с цял Виетнам, абсолютно на разноски, само на виетнамците, които ги бяха поканили. Така че отношението на признателност просто там е нещо свещено. И има една много хубава поговорка, която аз много обичам. Когато пиеш вода, мисли за извора. Тоест, винаги бъди благодарен на извора, който е отолил жаждата ти. И те винаги я цитират, говоряки за благодарността си към България. Вие за последно бяхте 2017. 2017 бях в... Защото ние, когато бяхме, водата не се пиеше и се продаваше, вие знаете. Ами... Да. Винаги трябва да се внимава в тропически страни с водата, дори и да има голяма дезинфекция, винаги трябва да се има едно на ум. Тогава не бяха така още... В горещ климат винаги е рисковано. От отровите, които са били хвърлени. Да, това също. Тук сме вече в Ханой. Фактически това е старинната крепост в Ханой, която е Тхалонг, някогашният Тхалонг, който е отвън 1010 година. И фактически това е моето пътуване 2010 година, когато се празнуваше 1000 годишнината на Ханой. Имаше големи тържества тогава. Там беше и Ирина Бокова, която връчи специален сертификат на тази древната крепост точно на Ханой, на целия комплекс, който са създали там. Също така бих искала да отбележа, че като ми споменахте 2017, последното ми пътуване, акцента беше Дананг. Ето виждате тук връчването на сертификата на кмета на Ханой от Ирина Бокова, която тогава беше генерален директор на ЮНЕСКО. И това е сертификат от името на ЮНЕСКО за крепостта Халонг. Отзад виждате паметника, той се появи преди малко, на основателя на Ханой. Сега исках да спомена за 2017-та. Аз бях в Дананг, когато тогава фактически, а това е най-старата пагода в Ханой. Да, виждал съм. Да, тя е местена. На времето е била на друго място, а сега е местена в средата на езерото, на едно островче, за да не я заливат постоянните наводнения. То не е много голям, но много така интересно езеро. Не, това езеро е най-голямото фактически. Точно това езеро е най-голямото, но до него има, самата пагода е разположена на островче в него, до него има едно така. Ето е най-голямото, но има такива други, които са дребни, не са толкова интересни. Има много езера в Ханой. Да, има много езера в Ханой, точно както вие споменахте в началото, тъй като там минава и Червената река. Това е точно един град, който е разположен на вода между голямата Червена река и многото езера в града. Меконг, видяхте? Меконг е на юг вече, там в Сайгон или бившия Хошишмин. Да, трябва да ви кажа нещо, когато ние бяхме, ни заведоха в едно село в джунглата, да видим как е устроено и да снимаме, защото тогава бях в БНТ и спомена ми е от нощта, защото шумовете на джунглата са нещо страшно. Нещо, което наистина те кара да настръхнеш, и едни гущери по таваните ходят. Вие знаете, те там човек трябва да спи с балдахини на някои места. Да, зависи къде е. Но като сте били близо до град Хошимин, бившия Сайгон, може би са ви завели, поне мен ме заведаха 2009 година още, в тунелите Кучи. Това не, са не тунелите, съм. Които са, това е едно село. Ние там снимахме по едни кораби с колеги от виетнамската телевизия и много време отделихме на тази част. Да. Тунелите Кучи са правени фактически от партизаните от фронта за национално освобождение на Южен Виетнам по време на войната с американците. И от тези тунели, те са прокопавани просто като една огромна мрежа са. И те са стигали до центъра на тогавашния Сайгон, днешния град Хошимин.
А американците са били в шок, защото изведнъж от нищото, от празна земя, изкача някой, гръмва ги и се прибира отново. Е, това сме гледали вече и по много филми. Да. Ако продължим малко по-така, ускориме. Нека да ускориме, защото и времето ни е напредна. Да, ще видим и тези тунели. Има снимки и от тунелите съм снимала. Те сега са укрепени и сега е възможно да се посещават и от туристи, включително и от американски туристи. Специално са разширени тунелите, за да минават едрогабаритните европейски и американски туристи. Ето тук съм точно с младежи виетнамски на честването на 1000 годишнината на Ханой. Те са много сърдечни хора. Изключително тези специално. Ето това са свалени американски самолети и друга такава машинария от времето на войната. Това е музея по военна история в Ханой. А пък това е паметник, на който бележи в коя част, в кое езеро в Ханой е паднал Джон Маккейн като пилот. Той е свален 68-ма година и е пленен, изкарва доста дълго време в плен. А това е централното езеро в Ханой, езерото на върнатия меч. Там има една такава легенда, когато един герой, Лелой, средновековен, който се сражава с тогавашното северно владичество на китайските династии, след като ги побеждава, трябва да върне езерото в своя меч в езерото, това вълшебно езеро, което е обитавано от една мъдра костенурка. И там в центъра на езерото е храма на костенурката. Защото, когато героя надвие враговете, меча трябва да почива някъде, за да не се изкуши да го употреби срещу своя народ. Ето вижте каква мъдрост има в виетнамците. И това е историческа така мъдрост, така да се каже. А това са младежи, които са така любимото място за отдих на младите хора и въобще на всички ханойци. Е край това езеро, има прекрасен парк, той е обкръжен от прекрасен парк. Той е един обновен град. Да, и Ханой. Да, това е и Ханой, и Хошимин, те са невероятни. Ето това, както вие казахте, любимото транспортно средство. Виждате, че всички са с маски. Това не е сега, заради пандемията. Те винаги тогава са с маски. Тогава беше, когато бяхме и ние, да. Защото там има култура. Разбира се, като се пътува с открит транспорт, също така от изгорелите газове човек трябва да се предпазва, но и също така културата да предпазваш другия. Затова тук веднага нека да направим препратка към сегашния ден и към тази жестока пандемия, която удари целия свят. Виетнам с население около 100 милиона души има до този момент едва около 10 000 разболели се от този жесток вирус и само 60 души починали. Нека да го съпоставим с нашите жестоки статистики. В България. България има около вече над 17 000, близо 18 000 починали. Там са 60 души за целия Виетнам. Пак повтарям, населението е около 100 милиона. Защо? Първо, тази култура с маските. Това е много отдавна. Значи тази снимка е правена, мисля, че 2009 година съм я правила. Но и преди това, 2006, още при първото ми пътуване, винаги ми е правило впечатление, че там масово ходят хората с маски. Както и в Япония, да. Пазят се един друг. И когато се случи това с пандемията, организирането и така рефлекса на гражданите и на хората още да се пазят един друг, беше включен незабавно. Изключителна дисциплина, освен това. Нека да припомним, че тези големи успехи в икономиката, които е постигнал Виетнам с 7-8% растеж ежегодно, това също се дължи на изключителната работливост, дисциплина, солидарност, взаимна подкрепа на хората. Добре, в тази връзка, колко важен ще бъде Виетнам за 21 век? Много е важен. И аз тук пак веднага да направим препратката. Няколко пъти се опитах да говоря за 2017 година, когато бях в Дананг на една среща на Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество. Една изключителна организация, която обединява всички най-големи икономики в света. Вътре са и Русия, и САЩ, и Китай, и Виетнам, разбира се, като Азиатско-Тихоокеанска страна. И тогава, точно, за съжаление, техния президент, който тогава беше домакин на срещата, почина междувременно от една много бързо развила се болест. Така, и той тогава точно това каза. Бъдещи века, 21 век, в който вече влязахме, този век ще бъде азиатско-тихоокеански, именно заради силата на тези икономики, а Виетнам е една от ключовите икономики сред тях. Това много набързо мина, беше етнографския музей, виждате, с доста сексуален подтекст. Те са много интересни тези фигури. Там има и други неща, които не са много за разказване в ефир. Не знам, но аз специално мен беше много интересен този етнографски музей, защото показваше различните етноси. Нека не забравяме, че в Виетнам има 56 етноси. Музеи, строителства, така и така, развитието, храната. Храната също ще видите малко по-нататък. Има много интересни неща. Дано да имаме време, защото... Това е модерна архитектура. Ето такива страхотни небостъргачи вече растат и са
Това е Халонг. Да, ето, скоро тези скали, които излизат направо от точно водата. Точно така, невероятно красиво място. Вунг Тао също е много интересно. Вунг Тао е малко по-различен. Аз съм се впечатлил да ви кажа от какво. От Чом Чом, папай и тигрови очи. Аха, вие плодовете. От техните плодове, да. Аз лично много харесвам сърмичките Нем. Може би ще ги видим малко по-нататък. Това е Хо Ши Мин, разбира се. Да. Тук това са архивни снимки от времето на битката край Диен Биен Фу. Това е къщичката, в която той е живял в Ханой, защото скромно, не е пожелал да влезе в президентския дворец и тя е превърната в музей в момента, разбира се. Ето го заедно с генерал Зяб, мъничкия генерал Зяб, който е непосредствено зад него и който е архитекта и стратега на победата в Диен Биен Фу. Няма да мине с едно гостуване. Ами много има за разказване, наистина. Добре, ще продължим да спрем. Заповядайте на премиерата на книгата, която ще е на 17 юни в Съюза на българските журналисти от 11 часа. Магията Виетнам. Скоро се надявам и по книжарниците. Да, благодаря, че представихте пред нас. Благодаря ви. И сега е време за реклама.